Чести почитания, госпожи и господа! Аз съм Жоро Янакиев и имам удоволствието да работя в Българско национално радио Бургас вече 8 години. Преди една година, на 30 май, БНР Бургас подари на своите верни слушатели един вълнуващ фолклорен концерт в Летния театър Бургас по случай своя 7-ми рожден ден. Днес ние отново празнуваме рожден ден, 8-ми поред, и макар времената да са белязани от COVID-19, ние отново ще ви подарим концерт. Заедно с нашите приятели от община Средец решихме това да е гала концерта в рамките на фолклорния венец Божура, който тази година се провежда за 28-ми път и то по един необичаен начин. В момента ни слушате в ефира на БНР Бургас, а ни гледате в социалните мрежи. Странджа винаги е притежавала покоряващата сила на своята уникалност, на своята душевност, на своя фолклор. Многообразието от звуци, мелодии и ритми се носят от всяко село и всяка къща. Тук почти всеки пее, а планината е неговата сцена. И не случайно предаването на БНР Бургас за българска народна музика се казва «Странджа пее». А тя, планината, крие в пазвите си и едно чудно красиво местенце. Местността Божура, един естествен център, люлка, в която се заражда фолклорната магия и преемствеността между поколенията. За мен е чест да ви представя кмета на община Средец, инженер Иван Жабов, който ще открие 28-то издание на Националният Странджанско-Тракийски събор фолклорен венец Божура 2020. Уважаеми тракийци, приятели и почитатели на българският фолклор, пандемията и последиците от нея ни предизвикаха да потърсим нова форма, за да запазим и принесем през времето една значима културна проява – фолклорен венец Божура. Партньори в това начинание ние намерихме в лицето на Българско национално радио Бургас. Медия, доказала във времето своята социална, културна и обществено значима роля. И тази година ние ще спазим традицията. В края на месец май, в деня, в който се провежда Странджанско-Тракийският събор в местността Божура, община Средец да бъде символ на българският фолклор. 28-то издание на събора ще бележи памета на фолклорен венец Божура с възможностите, които дават новите технологии. Днес събора ще преодолее разстояние и ограничения, наложени ни от епидемиологичната обстановка. Ще отвори сърцата ни, а българската фолклорна съкровищница с красотата на нашата народна музика ще ни даде сила да намерим път и търпение, за да продължим напред. Пожелавам на всички приятели и почитатели на фолклора да бъдат здрави и благословени. Вярвам, че българската народна музика отново ще ни събере до година тук, за да продължи непрекъснато във времето традиция на един от най-значимите събори фолклорен венец Божура. През 2003 година за първи път се присъжда специална награда на кмета на общината за изключителни заслуги към странджанския фолклор. Тази година носители на наградата са мъжка фолклорна група Божур с ръководител Иван Червенков. Две те се фе.
половината предаде, половината ги избиха, половината ги пръснаха. От едно дърво лежеше ране младия войвода, а на дървото стоеше едно ми малко славейче. Тодор славейче продума, славейче пиле бюбюле, да идеш холам да кажеш на моите верни другари, че скоро ще оздравея, ще ида да ги намеря, пак ще ги холам поведа и стая странджа планина. Дами и господа, всяка година в последната седмица на месец май песни, танци и костюми се преплитат в пъстър венец и многократни хора се вихрят два дни странджа на фолклорния венец Божура. Организатори са Община Средец, Съюз на тракийските дружества в България, Регионалния съюз на тракийските дружества град Бургас, Народно читалище Пробуда и Исторически музей град Средец. За мен е удоволствие да ви представя господин Красимир Премянов, председател на Съюза на тракийските дружества в България. Преди 28 години беше поставено началото на Националния фолклорен венец Божура от тогавашният председател на тракийското дружество в Бургас, доктор Стамат Апостолов, една много уважавана личност. Това начало беше поставено именно защото за българската културна общественост беше изключително важно да не се губи присъствието на националния тракийски фолклор. Фолклорен венец Божура е значимо събитие в културния живот на тракийци, на страната и трайно е влязъл в културния календар на Министерство на културата. Той тази година минава в малко по-ретрадиционни условия, но дори и при такива, с ваша помощ на Българското национално радио Бургас, успяваме да подкрепим и да поддържаме традицията.
Идеята за провеждането на фолклорен събор идва от Народно читалище Пробуда, град Средец през 1992 година. Повече за тази идея ще чуем сега от госпожа Петя Шиварова, председател на Народно читалище Пробуда, град Средец. Странджанско-тракийски събор фолклорен венец Божура тази година чества 27-та си годишна история от първото издание, но можем да приемем и 28 години от датата на зараждане на идеята. 1992 година по инициатива на местни музикални педагози към читалище Пробуда, търсещи изява на своите деца, възпитаници, бе направено едно символично конкурсче в местността Божура, която тогава не беше развита в този аспект, какъвто е сега. Едновременно с това седмица по-късно Сдружение на тракийците направи среща на шаматановия род, приеха радушно идеята и в крайна сметка през 1993 година е първото издание на фолклорния венец Божура. Конкурси, събори за утвърдени изпълнители или изпълнители, които са се наложили по един или друг начин в България има. Но трябва се дава път на младите, а Народно читалище Пробуда е именно тази ковачница на млади кадри в сферата на странджанския фолклор. През 1998 година вече събора става национален, като се ражда нещо много хубаво. То устоява във времето, то устоява в традициите. Отделно дава се много по-широка изява, много по-широка гласност. То надхвърля своите ограничения, своите граници. И във времето виждате канени състави извън пределите не само на региона, извън и на България, извън пределите на страната. Националният фолклорен венец Божура е и място на мултиетнически диалог. Място, където минало, настояще и бъдеще си дават среща. Място, където си дават среща различните култури. За мен е фолклорният венец Божура е наистина емблемата на община Средец, емблемата на Странджа, емблемата на та дори и на България. И тук е място, то е може би за мен е единствената наистина национална изява на културата на Западна Странджа, която е коренно различна от културата на Източна Странджа. Затова за мен е националният фолклорен венец Божура е бъдещето на Средец, на Странджа и на България в частност. See you.
Един от хората спомогнали националният Странджанско-тракийски събор да се превърне в фолклорна емблема на Странджа е странджанският народен певец Манол Михайлов. Приятели, гордо заявявам, въпреки че е нескромно, но аз съм основател на Странджанско-тракийският фолклорен събор съвместно с покойният доктор Стамат Апостолов. Какво е за мен Божура Венец? Събор на децата, събор на юношите. От този събор възникват професионалните изяви на вече изпълнители, като Радостина Йовкова, Лазар Налбантов и други. Толкова години съм неразделно свързан с Божура Венец. Пее, а сърцето ми топти, защото има такива големи българи, като Иван Жабов, кметът на общината, които създават и изграждат благото фолклорно, благото песенно. Поклон на организаторите, поклон на странджанската песенна култура. Все вечна и градивна. Тя е песен, тя е истина, тя е действителност. Млади искрени гласове се явяват и ще се явяват и ще се утвърждават като солисти на Българското национално радио и Българската национална телевизия. Да пребъде събора днес и утре, винаги, казвам го с добро чувство и с сърдечен ритъм на песената култура. Да. А сега може ли да чуем едно твое изпълнение? Ами? Чуряшка е цвет цветила, цвет цветила, род родила, цвет цветила, род родила, от родом се поломила. Това беше моята сърдечна песен към всички вас. Радо Райне! Големи певци, инструменталисти, композитори и фолклористи са били членове на журито на фолклорен Венец Божура през годините. Ще спомена имената на професор Чепкънов, на академик Костадин Варимезов, Калинка Вълчева, Манол Михайлов, в по-ново време Ване Монева, диригент на хор Ване Монева и продуцент народна музика в Българското национално радио, професор Дженева, ръководител на ансамбъл Тракия Пловдив, госпожа Градешлиева, директор на Националното училище по фолклорни изкуства Филип Кутев, град Котел и още много други. За мен е голяма радост да ви представя тази годишния председател на журито, композитора, музиканта и диригента на Оркестъра за народна музика на Българското национално радио, майстро Димитър Христов. Много ми е приятно на това 28-о издание на фолклорен Венец Божура да бъда заедно с вас и да ви кажа, че това е един от фестивалите, в които се случват изключителни събития. Млади, още по-млади и стари са на една сцена, за да покажат онова, което са подготвили през цялата година. Това е и стойността на този фестивал. Аз искам да благодаря на инженер Жабов за неговата така нестикваща работа, труд и упоритост около организацията на това събитие. И не мога да не спомена големите имена, които винаги съпътстват фестивала. Това са Янка Рубкина, Калинка Сгурова, Жечка Сланикова и много-много други, които заедно с нас са на, така, на първа линия и
винаги успяват да създадат онова настроение, което е необходимо за един такъв голям форум, който се случва на територията на община Средец. Желая на всички успех, много творчески така, успехи и щастие и здраве и много радост и са в техните домове и в техните семейства. Специална благодарност и към Лазар Налбантов, който е основният двигател на това събитие. Благодаря ви.
Дами и господа, през 1995 година специалната награда на Странджанско-Тракийския събор фолклора Венец Божура грабва една от плеядата талантливи певици, родени в Средец или в общината Радостина Йовкова. Тя е солистка на национален фолклорен ансамбъл Филип Кутев. Здравейте, скъпи почитатели на българския фолклор. Радвам се, че за пореден път сме заедно, макар и по този виртуален начин. В моя дом сме. Фолклорен Венец Божура за мен означава много, защото оттам стартира и моята музикална кариера, бих казала. Първите награди, които получих, бяха именно на Божура 93-та година. И така всяка година аз се завръщам в родния си край, за да отдам своята почет на българската народна музика. Смятам, че фолклорният венец наистина дава много на младите изпълнители, защото това е един голям старт. Много имена са минали през Божура. И наистина пожелавам на всички музиканти, изпълнители да обичат това, което правят, защото българският фолклор е една голяма магия, нещо, което го има само в нашата родина. Бъдете здрави и обичайте българската народна музика. Да. А сега може ли да чуем едно твое изпълнение, Радост? Добре, чек само да... Искам да поздравя всички почитатели на българския фолклор, всички почитатели на фолклорен венец Божура с една хубава странджанска песен, която съм научила от моята преподавателка по народно пеене в село Звездец. Станка баба си дома, ще мари бабу лека, сканджи коле, бабу лека, сканджи коле, мари леку лека, гаджи коле.
Много и красиви песни можеш да чуеш в Странджа, но и много чудно красиви неща можеш да видиш. За тях ще ни говори сега госпожа Дора Тодорова, уредник, временни и постоянни експозиции и изложби в Общински исторически музей, град Средец. Започваме с това, че фолклорният фестивал, който се провежда в община Средец, в местността Божура, е нещо съвсем естествено за този район, тъй като тук фолклорът се поддържа от една културна традиция от много дълбока древност. Едни от най-ранните следи от живота тук са от началото на ранно-желязната епоха или някъде към 12 век преди Христа. Всъщност това, което се е скатало и се е скрило в дълбините на Странджа, една изключително интересна планина, това е мегалитната култура, едно явление като цяло от световната културна цивилизация. Не е случайно това, че се срещат тези паметници именно в Странджа, защото Странджа е една планина, която е в контактната зона на няколко високо развити цивилизации. Това са цивилизациите в Близкия изток, в Средиземноморието, в Мала Азия, а тя самата е на границата на два континента. Мегалитната култура идва от мега голям или тус камък. Тоест, това са едни съоръжения, които са построени от големи камъни в различни форми. От тях имаме тук представени няколко вида, каквито са един от най-популярните, това са долмените. Долмените в Странджа са наричани змеови къщи. Една немалка част от фолклорната традиция е посветена именно на тези на тази връзка с змея. Тук всъщност в Странджа планина те могат да бъдат видяни в цялата Средецка община и най-вече около селата Долно Ябълково, Кирово, Белеврен, Граничар, където всъщност са запазени и добре проучени няколко долмена и могат да бъдат видяни и до тях вече може да се стига. Друга интересна забележителност в дебрите на Странджа и пак в тези села, около тези села, на 3 км западно от Долно Ябълково, това е така нареченият Марков камък или големият камък, известен сред местните хора. Много са интересни легендите как се е заформил, как се е появил този камък. Тук всъщност някои са, от легендите се свързват с построяването на Цариград. Разказва се следното, че когато започнало да се строи Цариград, Господ казал всички големи камъни да тръгнат към Босфора, за да можем да построим този град. И в един момент, когато града бил построен, Господ казал, стига, кой където е стигнал, там. Затова и всъщност на много места, по този начин някога хората са си обяснявали тези големи камъни, които всъщност отново са свързани с култа на траките към техните божества. Има приемственост между различните култури и различните цивилизационни натрупвания. Просто е натрупване, да. И те се обвързват и се срещат накрая в фолклора, който, нали, змеловата сватба, така характерен за нашият фолклор, не само в Странджа, разбира се. Така че, когато се проследява фолклорът, човек може наистина да усети какво напластяване има в тази територия. Затова и казах в началото, че никак не е случайно, че именно тук се задържа така дълго този фестивал на фолклорната песен и изобщо на фолклора като цяло. Това не е само една амбиция на общината, а е потребност на местните хора.
Един от хората, който е печелил голямата награда на фолклорен венец Божура през 1999 година, а след това един от основните организатори на фестивала е Лазар Налбантов. Здравейте! Тази година фолклорният венец Божура е малко по по-различен начин, но въпреки всичко и тази година го има. Моите първи срещи с Националния Странджанско-Тракийски събор фолклорен венец Божура са още като дете в моите най-ранни детски години. Едва 10-11 годишен запях на сцените на Божура. Значението на събора за младите изпълнители на народни песни, на странджански-тракийски песни, на характерните за Странджа и Тракия инструменти, гайда, кавал, гадулка, а и тамбура, е огромно, защото първо, че се дава възможност за изява. Второ, и всяка година всъщност има изключително големи специалисти в областта на българския фолклор, които са в комисиите по класиране на участниците, гостуващи изпълнители, които са едни огромни професионалисти, и така младите, които тепърва ще тръгват да се занимават с българска народна музика, имат възможност да се докоснат до тези имена. Но тук се набляга на младите, поощряват се с награди, с записи, с различни неща, които подпомагат тяхното професионално израстване. Донка в градинка влизаше Мари Буси, лек да си набере. Бусилек да си набере, Мари, по цараноки булчета. Према кеда си продава, един ден.
Дами и господа, представям ви една от най-великите певици за всички времена. Тя е от средецкото село Богданово. Нека я аплодираме. Великата Янка Рубкина. Здравейте, добър ден, драго ми е да ви чуя. Ами аз си спомням много от всички концерти, които сме имали там. Най-важното, което е, че се пеят много наши странжански песни от певците и от другите краища. И от моите песни, от моя репертуар много се изпълняват песните от младите таланти. Играем, пеем, веселим се. Така че много може да се говори. Радвам се, че в целия свят вече, целия свят вече се знае за този конкурс. Виждам, че си на терасата. Това е много хубаво. Надявам се, че съседите ти няма да се сърдят, ако не изпееш нещо. Може ли да чуем не знам една как ще стане. Там, както си на терасата? Я бяла, я напрочула се, я напрочула се, я на чее мамая на... По-ниско запях, защото съм тук на терасата. Какво всъщност е Странджанско-Тракийския събор фолклорен венец Божура? Всеки млад изпълнител на странджанска и тракийска песен да мечтае да се изяви на неговата сцена. Всеки посетител да чака с нетърпение всяко следващо издание на събора, защото попаднал веднъж под магията на фолклорен венец Божура, човек остава подвластен на силата й. Уважаеми приятели, дойде време и да закрием 28-то издание на фолклорен венец Божура. Сега е времето да благодаря на Съюза на тракисти Дружество България, на читалище Пробуда,
да честя 8-ми рожден ден на нашите медийни партньори БНР Бургас и да се пожелаем със здраве до година отново да се посрещнем тук в красивата местност Божура. Ясен месец вече сгрява на зелената гора. Ясен месец вече сгрява на зелената гора. Цяла странджа хор запява песен нова юнашка. Цяла странджа хор запява песен нова юнашка. През потоци реки Бърда нещо върви застава. През потоци реки Бърда нещо върви застава. Дали Юда само дива или върла гидия. Дали Юда само дива или върла гидия. Не е Юда само дива, ни той е върла гидия. Не е Юда само дива, ни той е върла гидия. Наечета от юнаци плашило за читаци. Наечета от юнаци плашило за читаци.